Здравейте! Това е видео не е толкова подготвено на някакво рандом, обаче някое за мен, защото мисля, че и като човек, и като видеята ми не мога да експресна себе си, мога да се изкажа като хората. И просто исках това да го кажа през 11:44 през нощта, защото исках да направя такова видео, защото някой се отлагам да правя видео или правя нещо друго и не се случва. Някой сега искам да правя това видео и някой сигурно ще прави някакви видео в бъдещето в канала, нали? Обаче искам да правя това видео и ще го пусна реално сега. И да, има и други видео, ще се опитам да качвам всеки ден, защото ще е добре, но реално да. Мисля, че не мога да се изказвам толкова добре, да си експресна чувствата и мислите толкова добре. Няколко воркувам, работя върху това и мисля, че след време ще стане по-добре, но да.